Добро утро. За изминалото денонощие 51 са доказаните случаи. От 1156 извършени изследвания за денонощието. PCR изследвания. С това стават 6500 души на 1 милион население. Общо установените 11 са активните области. Общо установените случаи до тук са 1488. Активните са 1157. 7 случая са в София, Пирогов, Иван Рилски, Александровска болница, инфекциозна болница са настанени по един болен, амбулаторните са 3. В Плевен има 13, в Пловдив 12, Видин 7, Кюстендил 4, Враца 2, Перник 2, Габрово, Русе, Смолян и Стара Загора по един. Медицинският персонал са 9 нови случая, стават 164 души, от които в Плевен един лекар, 2 медицински сестри и 1 техническо лице, в Видин един лекар и 4 медицински сестри в хирургия. Излекуваните са с 23 повече, 18%, 266 случая. София от ВМА 4, Пирогов 2, инфекциозна болница 1, но тези, които са на домашно лечение, понеже винаги питате, са 13, Стара Загора 2, Бургас 1. Починалите за деня са 4, в Ямбол 2, в Видин 1 и в Плевен 1. Общо настанените в болница са 310, от които 38 са в интензивно отделение. Вчера за първи път във Военно-медицинска академия се направи набиране на плазма от доброволци с антитела и вливане на първия болен в тежко състояние с такава плазма. Към тази сутрин болният е афебрилен и в добро състояние. Добро утро, Екатерина Катрачева, Дарик Радио. Един от важните показатели, който посочват всички, включително Световната здравна организация, е репродуктивното число на вируса или заразността му, степента на заразност. Към момента какво е това число за България? 1,4. Да, и това искам да ви задам, важно е да ви задам въпросите от слушателите на Дарик Радио. Те са могат да обобща свързани с целесъобразността и ефективността на мерките. Единият въпрос е защо щаба създава организация, при която здрави хора не могат да посетят къщата си в друго населено място, докато болни хора безпрепятствено влизат в страната с самолет и са контактни с стотици други. И ако има нещо, което не е точно така, това означава, че може би и хората не разбират все още достатъчно добре мерките, но вие ще го коментирате. И другото, което са ни писали тази сутрин, е бихте ли задали въпрос на щаба, защо смятат, че международните шофьори са болни, ги смятат за болни и ги поставят под карантина, след като в цяла Европа има предпазни мерки и реално е по-безопасно от България. Ние се срещаме с 5-10 човека и то през стъкло, а в България, когато идва до магазина, в повечето случаи магазинера на касата няма предпазно стъкло и маската му е на гушата. Цитирам това, което ни пишат слушателите, защото е важно да го чуете и да го коментирате. На международните шофьори много добре знаете, че за пристигащи лица от чужбина, независимо от коя страна пристигат, те подлежат на 14-дневна карантина. Единствено за международните шофьори има изключения. Ако те преминават транзитно, не се поставят под карантина. Ако предстои следващ курс в рамките на 2 или 3 дена, отново не се поставят карантина, но през тези 3 дена те трябва все пак да спазват абсолютно физическо дистанциране, осигурено от работодателя. Но ако завършват курс и не предстои пътуване в близките няколко дни, те трябва да останат под карантина 14 дни. Това е много отдавна разписано и много отдавна се практикува. А това за това как го оценяват вашите слушатели, това вече е друг въпрос, той е субективен.
Дали същото може да става въпрос за преосмислене на мерки? Същото е и за авиопревозвачите. Същото е и за авиопревозвачите. Имаше още със създаване на тези мерки, когато се фиксира, че от която и да е страна пристигащи отиват на карантина 14 дни, авиопревозвачите изпаднаха в ситуация, че щяха да загубят точно за 2 или 3 дни всичките си екипажи, поставени под карантина. И този принцип, който се използваше при международните шофьори, се прилага и при тях. И това не е отменено, и това действа. Така. Това е което мога да кажа. Благодаря, Цилков, Нова телевизия. Професор Мутафчийски, има ли нови положителни проби от полета Амстердам София от неделя? Установени ли са всички пътници, както и техните контактни лица? Разбрахме, че двама таксиметрови шофьори вече са под карантина. Още имате ли още информация за този полет? Благодаря, че задавате въпроса, защото се натъкнах на неразбиране. Едва ли не били изпуснати, влезли в страната. В момента на пристигането, макар че след това казва, че не имали признаци и не са били добре още като тръгват майката и детето от Хасково, нито са имали температура по пристигането, нито са потърсили от някоя медицинска помощ, което го пишем на 6 езика и го даваме на всеки в ръцете. С препоръка, ако имат каквито да оплаквания да кажат. Така или иначе, в рамките на по-малко 24 часа с помощта на ДАНС и на МВР, ние намерихме адресите на всички, оповестили сме ги. Моята молба беше хора, които знаят, че са пътували с този полет и активно да потърсят, за да станат нещата по-бързо. Дъщерята на тази жена обаче пред нашия кореспондент вчера каза, че майката е била с температура, търсили са помощ на летището, това разбира се е нейно твърдение. И такава не са намерили. Таксиметровия шофьор, с който се срещнахме, също разказа, че жената е била с температура, но пък на него е казала, че няма, не е чак толкова зле. Значи, ако е търсила помощ, след като е преминала и през медицинския и през паспортния контрол и в залата за пристигащи, не знаем от кого е потърсила помощ, възможно е. Аз ви казвам какво се е случило по време на преминаването. Възможно ли е човек с температура да мине граница? По принцип всички, които чакат на паспортен контрол, минават през скенера на термокамерата. При това термокамерата е една от най-добрите с най-финна настройка. Сега, каква и е била температурата, разбирате, че няма как да знаем нито ние, нито вие, но сме схващали с много ниска температура, което дори до понякога е проблем, защото хващаме хора по друга причина, леко повишили температура. Но там не е отчетена температура. Установяват ли се таксиметровите шофьори? За двама знаем, че са под карантина. Други техни колеги също са карали хора от този полет. Ние се срещнахме с тях. Нека да потърсят активно помощ. Човека, който е карал майката и детето, беше намерен след... Всъщност вчера, когато говорихме на брифинга, аз получих съобщение, че той вече е намерен от рези и изследван. Апостол БГНС. Въпросът ми е следния. Всъщност от известно време сме свидетели на една кампания в публичното пространство, с която се отрича съществуването на коронавирус и пандемията въобще. Щабът, правите ли някакъв анализ на тази кампания? Ако мога да обясня, каква е целта според вас на тая пропаганда, която не само политически, но и здравен проблем, господин генерал? Това е кампания с цел дезинформация. Има си служби, които правят анализ на тази ситуация. Ние имаме задача да правим анализ на и обективно да съобщаваме на всички български граждани каква е ситуацията с коронавирус епидемията, а не анализ на писанията на диванната армия. Добро утро, вестник Марица, два въпроса. Първият е в село Брестовица, доколкото има информация, има доста нови случаи. Ще има ли масови тестове там или някакви други мерки? И вторият въпрос, доколкото знам, няколко от хората в старшеския дом в гара Орешец, местните медии ми правят забележка, са в болницата във Враца преместени. Какво наложи това? Благодаря ви. Това беше една от целите, която си поставих при посещението вчера в област Видин и в гара Орешец. За ваша информация, 16 души е персонала на социалния дом, от които 3 са с положителни проби и те се намират в домашна карантина от 28 дни. Останалите 13 са с отрицателни проби. Що се отнася до живеещите
в социалния дом. Те са 25 души, от които 4 са настанени в болницата в Видин, от които, за съжаление, двама вече починаха. 7 души са настанени в болницата в Враца и един по желание на близките в болница Токуда, а останалите 13 са с отрицателни проби. Даже вчера наредих да направят втора проба, макар че първата проба е направена на тези 13 души в неделя, да направят за всеки случай втора проба, да видим дали ще се потвърди резултата. Защо тези 7 души са отишли във Враца? Тъй като капацитета на болницата в момента в Видин изчерпан, свързахме се с болницата във Враца и с линейки бързо ги транспортираме. Там са настанени хората и са подложени на съответното лечение. Мога ли само да допълня? Да, за Брестовица. Вчера бяха изследвани 85 проби, излязаха нови 9 положителни, така че общата бройка на положителната в Брестовица е 22, в резултат на което няма карантина на селото, има заграждения само на двете улици, където се намират големите къщи на двете фамилии, в които всъщност са всички положителни. Това ще остане така 14 дни. Няма напрежение, хората се действат. Много добро разбиране намираме от кмета, така че аз не очаквам там някакви изненади, но сме заложили по план след 10 дни да направим ново тестуване и на засегнати, и на техните контакти. Мария Ванкова, BTV. Само да допълня колегата за старческите домове. Тъй като вчера казахте, че сте водили разговори с Социалното министерство относно необходимостта на допълнително персонал, ако е необходим такъв, да кажете тези разговори как са приключили и дали сте водили такива разговори принципно за този тип социални услуги, а не само за този дом, в който открихте това огнище. Да се възползвам от това, че здравният министър е тук. Да попитам, влязохте в конфликт с общо практикуващите лекари. Вчера те изпратиха една позиция. Бихте ли разяснили как се стигна до тук? И четем на сайта на МБАЛ Силистра, че призовават хората, ако могат финансово, да им помогнат, за да си закупят маски, престилки. Как се стигна до тук, при положение, че всеки ден ни убеждавате, че така всички са снабдени с необходимото? И ако ми позволите още един въпрос, тъй като вчера беше съобщено така изследване на активни потребители относно дезинфектантите, техните производители се свързаха с BTV и твърдят, че са получили необходимите разрешения от здравните власти. Как да си обясним тогава резултата на активни потребители и това пък, че тези производители имат всички необходими разрешения? Отговорно на това, което аз ще ми припомните, ако нещо пропускам. Първо, за резултатите на активни потребители, малко сме изненадани от това, което представиха, защото то не съвпада съвсем с истината. Ние можем да подготвим материал, в който да ви посочим нашия. Имайте предвид, че аз лично през изтеклата седмица подписах над 100 писма до производители на козметични продукти, които имат претенциите за дезинфектанти. И им дадахме срок от 2 дена или да ги изтеглят от мрежата, или да променят надписите на етикета. Всичко това е направено. Но в това, което те извадиха като съдържание на спирт, като ефективност на препаратите, има доста големи неточности и ще ви предоставим такава информация, но трябва да я подготвим, за да е точна. По отношение на... Какъв беше? За старческите домове, принципно, дали сте водили разговор? За старческите, да, вчера два пъти говорихме с министърката. Ние бяхме изпратили още в началото на епидемията едно указание по принцип за начините на работа. Сега и днес ще изпратим друго, което е центрирано само за този тип домове. Не че има някаква, кой знае каква специфика, правилата са общо взето за всички еднакви. Договорката с нея беше при възникване на бъдещи такива случаи, защото знаете, че ние в момента от вчера започнахме, даже през Рези и София минаха над 200 вече служители, работещи в тези домове, после ще продължим и с домуващите в тях, тъй като за нас те наистина са най-рискови. Сами знаете какво се случи в Белгия, в Сърбия, те са едни от най-рисковите места. Да, тъй като тези хора нямат, за тях това е дома, малко по-трудно може да се осъществява карантината. Това, което ви казах, че ако те нямат никакви признаци, те не са за болница. Това остава така.
търсим възможности къде е най-близкото място, дали то е санаториум, дали е някой неработещ хотел, с който може да сключим договор, как да разделим двата потока, така че да намалим риска за тези, които не са носители, за здравите. Разбира се, това никак няма да е лесно и зависи за всяко едно отдел, място по-отделно, но това е един от възможните варианти. По отношение на Силистра, учуден, сега всяка болница може да търси спонсори, няма нищо лошо в това. Ще ви кажа само няколко данни, за да не ви досаждам. Знаете, че ние започнахме работа с няколко хиляди облекла, взети на заем от Агенция по храните, тъй като във връзка с техните дейности те имаха на този момент доста. След това дойде дарението, голямото количество от Турция, което беше от министър-председателя договорено. Продължихме с него. След което беше създаден логистичният център и аз към момента имам към вчерашна дата какво логистичният център е дал в три направления. През Резии, към други министерства и като минимален резерв. През Резии, няма да изброявам всичко, защото е дълга справката, ние може да ви предоставим, защитни маски за висок клас FFP 2 и 3, 53 000 броя. Защитни маски за обща употреба 1 милион 96 000 броя. Облекла за специализиран персонал еднократна употреба 87 900 броя. Облекла специализиран персонал за многократна употреба 7 000 броя. Общо облекла за обща употреба 16 000, тия, които се ползват от КПП, предимно от МВР. Облекла за обща употреба за многократна употреба 31 000, защитни очила 99 860 броя. Защитни очила под формата на шлем 10 000 броя. Ръкавици 800 000. И да не продължавам, има дезинфектанти, има и калцуни и така нататък. Сега, огромни са цифрите, но същевременно имайте предвид, че само спешна помощ София, само за едно денонощие на смените, които работят, употребява между 100 и 150 костюма. Просто разходът е много голям и ние непрекъснато правим всичко възможно да задоволяваме тия нужди. България, Агенция, здравейте. Може само здравния министър, колеги, да отговори. По отношение на общо практикуващите лекари, искам да ви информирам, че вчера цял ден водихме разговори с тяхното ръководство, разгледахме всички тяхни искания, които бяха поставени и в крайна сметка в късните часове на вчерашния ден постигнахме съгласие по отношение на различните виждания и снощи, късно вечерта, съм подписал изменението на заповедта, с която се постига консенсус, съгласие между двете страни. Разяснете какво пише в нея и какъв е този консенсус, накратко. Ами, само някои основни неща. Те искаха да фиксираме в заповедта, че става въпрос за деца до 18 годишна възраст, което беше отразено в заповедта. Другото различие, което не беше уточнено до този момент, е за възможността, освен вторник и четвъртък, да има възможност и друг ден да се извършват тези имунизации и реимунизации. Има GP-та, в които децата са по-голяма част от неговия списък, който той лекува. И поради тази причина в рамките на два дена няма да има възможност да се справи с обема работа. Даваме възможност и в друг ден да се извърши това, разбира се, като се спазват всички противоепидемични мерки и не се позволява да се събират потоци на деца, които са дошли за имунизация и реимунизация и други хора по други оплаквания. В същото време дадохме възможност, когато някой общо практикуващ лекар няма достатъчен брой деца, които да се нуждаят от имунизация и реимунизация, да може да извършва прегледи и на други от неговата листа пациенти, като отново се предприемат всички противоепидемични мерки, различни потоци в различно време с необходимите хигиенни мерки, които трябва да се предприемат между един и другия прием. Така че това са най-важните неща, които те поставих и ние сме ги отразили в моята заповед, която снощи издадох. Благодаря. Министър Телевизия Европа нарушил отново за полета от Амстердам. Нарушил ли е някой от пътниците задължителната по закон карантина след прибирането си? И ако да, ще бъдат ли глобени? И използвал ли е МВР клетките на мобилните оператори за установяване на местоположението на пътниците?
Не, това не се е налагало. Има такава система и тя е доброволна, когато ви поставя на карантина и вие сте се регистрирали, да можем да установим движението по клетките, но в случая най-важното беше хората да знаят, че са пътували в такъв самолет. Така или иначе, пак казвам, ние до 12 вечерта имахме адресите и на следващия ден, всъщност вчера, бяха намерени всички. Нямам за сега данни, имаше проблем само с двама-трима чужди граждани, които понякога трудно посочват къде точно ще пребивават. Но няма проблем, намерени са и са взети проби за изследване на българските граждани. Значи обявихте, че търсите доброволци относно болницата във Видин. Има ли вече такива хора, които да са се записали, да проявяват желание? И един въпрос към доктор Пенчев и към министър Ананиев относно заповедта ви, господин Ананиев, за малките търговски обекти. Не говоря за моловете и казуса, който стана в Младост с универсалния магазин. Те могат ли да отворят, могат ли да работят? И ако позволите един въпрос към вас, генерал Мутафчийски, относно озонотерапията и прилагане на по-големи дози витамин С. Вие, мисля, че в понеделник споменахте с доктор Хичев, че сте разговаряли по темата, че имате становище. Там. Добре. Когато се заговори активно за озонотерапия в България, в медиите, той явно много притеснен е чул това нещо и ми изпрати едно много бързо съобщение, алармиращо, че това не почива на никакви научни основи и че дори е вредно и да се прекрати веднага по възможност да се предупредят колегите да не изпадат в такива крайности. Така че това не се е променило и до сега. Това е съобщението му, аз друго не коментирам. Но се възползвам от това, че взех думата, защото явно вече въпросите клонат към много други, към колегите, които са тука. Използвам това, което казахте за маските. Да, общото впечатление е, че не се носят маските. Само, че те са задължителни според заповедта на министъра. И подлежи на санкция не носенето на маска. И ние ще обърнем внимание към Министерство на вътрешните работи да се вземат абсолютно всички мерки да се изпълнява заповедта на министъра на здравеопазването. А другия въпрос, който вие зададохте от телевизия Европа, никога не е отменяна тази заповед, че всеки, който влиза в България, подлежи на 14-дневна карантина. Не за този самолет, а за всички самолети и за всички, които пристигат в България. Уточняване само. Агенция ПИК, може ли... Колеги, може ли само министър Ананиев да отговори? Да. Имаше въпрос за болницата във Видин. За ваша информация, преди да отговоря конкретно на въпроса, в болницата във Видин работят 450 души, от които 360 са медицински персонал. От тези 360 души, 38 души в момента са с положителен резултат при тестването. 4 души от тях са в болницата, като това са двама лекари, една медицинска сестра и един санитар, а 34 са в домашна изолация. Сами разбирате, от 360 души, 38 души, това е над 10%, това е един сериозен сигнал за недостиг на персонал в болницата. Не случайно, и минавам към вашия въпрос, преди 2 дена изпратих писмо до кмета на общината и до всички регионални здравни инспекции с молба, казвам с молба, да направят необходимата организация и да при възможност да осигурят персонал, който да го пренасочиме към болницата във Видин. Вие знаете, че аз нямам компетенции да командировам или на сила да изпращам лекари от една дори държавна болница или със смесено участие, задължително да пращам на друго място без съгласието на самия медицински персонал. От тази гледна точка, разбира се, минали са само 2 дена, ние водиме много интензивни разговори и нашите регионални здравни инспекции. Мисля, че сте убеден, че за 2 дена този резултат не може да бъде постигнат, но така или иначе работиме много активно и се надяваме, в крайна сметка, да намерим доброволци, които да ги пренасочим в болницата във Видин. Това, което обаче успях вчера на среща с ръководството на болницата,
и областния управител и директора на регионалната здравна инспекция, направихме план за вътрешно преструктуриране на персонала между отделенията, тъй като вие знаете, че в момента редица отделения нямат, не работят при пълен капацитет и персонала може да бъде използван в тези отделения, в които наистина има нужда, за да осъществят нормално своята дейност. Там двете отделения, които са критични, са неврологичното и кардиологичното, и от другите отделения насочваме персонал, който да обслужва пациентите в тези отделения. Тоест, търсиме един комплекс от мерки, както търсиме хора, които да дойдат отвън, за да помогнат, така и най-ефективно да използваме персонала на самата болница. За сега функционират отделенията, но ние не се самозалъгваме, че ако не намерим окомплектоване на персонал в болницата, ще имаме проблеми. Има ли допълнително напрежение между щаба и правителството? Вчера тук казахте, че няма да се извеждат хора от дома за стари хора в гара Орешец. Часове по-късно с заповед на премиера бяха изведени и още пациентът от военна болница, който е афибрирен, това пряко следствие ли от вливането на кръвна плазма? Това, което в началото. Дали има напрежение между щаба и правителството във връзка с различните мнения относно това, което се случва дома за възрастни хора в гара Орешец? Факта, че сме заедно тук, представители на правителството и на щаба, ясно трябва да ви индикира, че няма такова напрежение. Разбира се, ние водиме разговори, понякога път спориме за някои от мерките, анализираме ефектите от тези мерки, но това не означава, че има напрежение между щаба и правителството. Поне от името на правителството мога да го заявя категорично. Вестник Монитор, Телеграф, Медиа. Има ли заразени сред доброволците? И появи се информация, че заразата е стигнала и до Разградска област. Като един от случаите в Русе от вчера е всъщност пациент от Разград. Вярно ли е това? Ще проверя случая, но ние нямаме информация все още за Разград. Колегите не са ми го съобщили. Той може да е от Разград, но ако живее в Русия и е там приет, се води към русънските случаи. Но ще проверя. По отношение на доброволците, има ли заразени сред тях? Доктор Пенчев, може ли да ви върна само към въпроса за универсалните магазини и казуса в Младост? В заповедта на министъра ясно е разписано какъв тип търговски обекти са в състояние да работят и кои са затворени. Независимо от това, в подусловията на заповедта е записано, че хранителни магазини, банкови офиси, застрахователни офиси в големите търговски обекти тип МОЛ могат да работят. В случай, за който вие говорите в конкретика, тук става въпрос за умален формат на един такъв тип търговски обект, където там също не са затворени банковите офиси, застрахователните и хранителните магазини. Сега, както виждате, в хода на развитието на заболеваемостта, щаба, правителството и Министерството на здравеопазването предприемат либерализиращи мерки след внимателна оценка на риска. Такова развитие предстои в тази посока. Но за момента те остават затворени по заповедта на министра. Доктор Пенчев, може ли да дадете малко повече информация за това тестване, което фокусирате в старческите домове? И към генерал Мутафчийски също малко повече подробности относно това лечение с плазма, което сте направили. То е любопитно, тъй като в момента тече клинично изпитване, ако се не лъжа, в американска компания е него спонсор. И са любопитни резултатите от него, ако може да споделите малко повече за това, което вие сте направили. Всъщност това е първото такова преливане на плазма, което се извърши. Само центровете по кръвопреливане могат да правят тази сепарация на плазмата. Военно-медицинска академия е единственото лечебно заведение, което има собствена кръвна банка, поради това, че това е стратегически обект, а кръвната банка е много определящо за обема на дейност. Така че ние се възползвахме от това преимущество, за да може да
удовлетворим искането на множество доброволци и интереса, който има, излекувани, разбира се, доброволци с доказани антитела, защото не всички имат антитела, и се осъществи това сепариране на плазма в вчерашния ден, сутринта. Ние от 3 дни ги готвим, защото там трябва да има абсолютно всички мерки за безопасност да се спазват, за невъзможност за предаване на трансмисивни инфекции, кръвни инфекции. След като бяха спазени всички мерки, още същия ден се преля прясна плазма, не замразена, а прясна плазма, която според нас носи преимущества за метода, но това е първото преливане. То не може да се каже още какви са резултатите, само ви съобщих, че към тази сутрин този пациент е афебрилен, т.е. няма температура и се чувства добре. За по-далечни резултати може да говорим в следващите дни. А пък за окончателни резултати е след като се наберат сигнификантна бройка от пациенти. А колко доброволеца са участвали в това, така да го наречем метафорично, даване на антитела, за да се случи това нещо? Това е с кръво... То има известни рестрикции в тази работа. Трябва да са от една и съща кръвна група, от един човек, дадено за един човек. Което е най-безопасно. Което е най-безопасно. Това, че пациентът е добре, пряко следствие ли от вливането на плазмата? Дали е пряко следствие това, че пациентът е афибрилен от вливането на кръвна плазма, това, което казахте? Казвам ви, че това е на 12 часа, вие вече искате да направим генерални заключения. Моля ви, ние не сме... Извинявайте много, понеже времето доста напредва. То свърши. Обществен интерес за разходването на дарените средства на Министерството на здравеопазването е много голям. Аз съм подготвил една информация за вас, която чрез вас искам да стигне до самите дарители и до обществото като цяло. Вие знаете, че на името на Министерството на здравеопазването е открита специална дарителска сметка, като към 29 април, т.е. към вчера, в тази дарителска сметка са постъпили 4 292 780 лева, от които 1 326 300 са с изрична воля на дарителя и са предприети действия за получаване на тези средства от на дарените институции, и 126 300 лева са отишли в Националния център за заразни паразитни болести, са отишли 1 милион и 200 от тези целеви средства, а 126 хиляди 300 са отишли в други лечебни заведения. Те са много на брой, не трябва да губя време, за да ги изброявам. Без воля на дарителя са 2 966 480 лева, като средства ще бъдат използвани за следните цели. Защитни облекла и за многократно употреба 1 милион и 500 хиляди лева, защитни очила 1 милион, с остатък от 466 480 лева ще бъдат закупени необходимите лекарства, апаратура, тестове, лични предпразни средства, консумативи и други, след съгласуване, разбира се, с Националния оперативен щаб и логистично-координационния център. Знаете, че с решение на 44-то Народно събрание по бюджетната сметка на Министерството на здравеопазването от възнагражденията на народните представители, на Министерския съвет и на политическите кабинети към министерствата и някои други държавни институции са постъпили по сметката на Министерството на здравеопазването 1 523 572 лева, от които от Народното събрание 1 393 627 лева и от политическите кабинети на министерствата и други разпоредители с бюджет 129 946 лева. Средствата са предоставени по бюджетите на всяка регионална здравна инспекция за закупуване на тестове за диагностика на COVID-19,
във връзка с постепенната възходяща тенденция на регистрираните случаи на заразените в страната, както и увеличаващия брой на заразените медицински специалисти, ще се подпомогне дейността на лабораториите там, където е необходимо, както и при възникнало необходимо ще се извършва бързо тестване на медицински специалисти и други рискови групи. Министерството на здравеопазването е получило също дарение в натура. Дарени от Китай, договорен между премиера господин Бойко Борисов и премиера на Китай господин Ли Къцян. Защитни маски тип N95 20 000 броя, маски хирургически 50 000 броя, защитни облекла за еднократна употреба 10 000 броя, тестове за COVID-19 417 комплекта 10 000 броя, защитни очила 10 000 броя и защитни ръкавици и калцуни също по 10 000 броя. Отделно от други физически и юридически лица са получени следните дарения в натура: предпазни шлемове 10 000 броя, лекарства 14 575 опаковки, маски FFP3 5300, хирургически маски 150 000 броя, дезинфектанти за ръце 10 080 литра, предпазни костюми 100 броя, автоматизирана система за екстракция за столичното РЗИ, също е получено, китове за изолиране на детекция за СРЗИ-то също е получена, респиратори доставени в лечебните заведения 147 броя, горива за линейки на стойност 100 000 лева. От агенция Митници на Министерство на здравеопазването са предоставени конфискувани стоки, хирургически маски 276 250 броя и антибактериален гел 17 280 опаковки. В същото време, вие знаете, че имаме и DMS сметка Солидарност, накратък номер 17777, като до с нощи 20 часа са постъпили 385 000 лева дарения, като на този етап са закупени 3 респираторни апарата за областните болници в Монтана, Силистра и Шумен. Министър Ананиев, имам един въпрос към вас насам, БГНС. Вчера излезна решение за ситуацията как да продължат в училищата. Какво се мисли за детските градини в тази насока? Вие знаете, че всяка следваща стъпка, която предприемаме, я правим на базата на анализ от резултатите на взетите вече стъпки до този момент. Разбира се, че в момента и щаба, и заедно с правителството обсъждаме следващите стъпки, но считаме, че на този етап още не е дошъл момента, в който да отворим детските градини и детските ясли. Зная, че това е една от първите стъпки, които се прилага в редица други държави. Предполагам, че тя ще бъде и една от следващите наши стъпки, но трябва да сме сигурни, че ситуацията е стабилна, устойчива и няма да има обратен процес на връщане на заболяването, защото риска, особено риска за децата, ако е налице, не трябва да има никакъв компромис. И ако ми позволите, има групи по 33, групи с по 33 деца. Тази стъпка как ще се реорганизира процеса? Много детски градини са с групи по 30 деца. Как ще се реорганизира този процес? Това е един от проблема, който не ни дава основание да вземем решението още на този етап. Събирането на толкова много деца, след това връщането им обратно в къщи, контакта с родители и близки, обратно отиване в детската градина, детската ясла на другия ден, крият огромен риск. Огромен риск за децата и не само за тях. Ето защо не бързаме с взимането на такова решение. Благодаря.